Здравейте! Наскоро се здобих с потапящ циркуляр Makita модел SP6000. Втора ръка в доста добро състояние. Единствената забележка е, че дискът, с който дойде, имаше доста нагар по зъбите и затова реших да приходя нов диск и нека видим сега как се случва самата смяна. Имаме няколко варианта. Единият вариант е слагаме настройката за дълбочина максимално надолу, натискаме копчето, бутаме циркуляра долу и след това този бутон го задържа в положение, в което можем да достигнем болта през самия капак. Аз обаче реших директно да сваля капака, за да имаме по-лесен достъп. И нека видим сега как се случват нещата. Всъщност още един малък минус е, че главата на болта, който държи диска, е леко изядена. Успях с еврейска звезда да го развия, така че сега ще го махнем и ще сменим диска с това, което сме взели. Ето така. Болтът е вън. Имаме една втулка, която придържа диска. Дискът се вади изключително лесно. Ето може да видите нагара по зъбите какъв е. Иначе самият диск е хубав. Доколкото видях, май не е стоковият диск на Makita. Марка Lemon. Този е размер 160 на 2,5 на 20. 48 зъба. Страшно много нагар има. Самите зъби са, така като гледам, с доста живот. Може би неправилна употреба. Не знам какво се е случило с диска. Предполагам с едно хубаво почистване с ултразвук и заточване. Доста от фирмите предлагат такива услуги. Предполагам, че за резервен диск ще върши идеална работа. От магазина циркуляра идва с диск на Makita, който е не на 160, ами е на 165 мм. Затова също съм се доверил на Фройд, същия размер 165, 2,4 дебелината на зъба на 20 мм централен отвор, което е това тук. Нека отвориме диска. Хубаво е да си пазите опаковките, защото рано или късно, когато трябва да отиде един диск за заточване, най-лесният начин е като го сложите в оригиналната опаковка. Нали, разбира се, винаги може в картон, в вестник, в нещо друго, но пластмасовата опаковка най-добре го пази. Ето, Фройд, италиански, пак 165 на 2,4. За дърво е този. Имаше същия диск и размер, само че с малко по-различен ъгъл на атака на зъбите, който е за ламинирани плоскости. Само че аз работя предимно с масив, така че в случая предпочетох версията, която е изцяло за дърво. Покритието е много приятно на допир, матово. Тези отвори допълнително помагат за намаляване на вибрациите и по-нисък шум. Самият зъб е доста така масивен. Не знам дали успявам да фокусирам добре.
Мисля, че не, тъй като фокусът е автоматичен, зададен при стартиране на видеото. Ето така, що горе добре се вижда. И нека пристъпим към слагането на машината. Винаги, ето, вижте, това е една много честа грешка и после се чудим защо машината ни рита и не реже. Трябва да спазваме посоката на въртене на диск. Съответно, зъбите винаги вървят отдолу нагоре. Слагаме си диска. Както виждате, тук сега играе, но тази втулка, която е, тя държи диска на място. Буквално ето това ръбче тук, което се вижда. То държи дискът на място, центриран. Ето така и вече няма никаква игра. Сега минаваме към завинчването. Така. За да го стегна обаче ще трябва да оставя телефона, за да държа застопоряващия бутон. Добре, дискът е монтиран. Взимаме си така, това ни е тук за прахоотвеждането. Ако се сетя къде е и капака, ще бъде много добре. Ето го. Взимам и капака. Така. Ето го капака, стандартен, много лесно се сваля. Ето, пак като наклоним диска надолу и го застопорим с това копче, болтът за смяна идва тук и може да се достъпи, но тогава пък трябва през процепа, който потапя самия диск, оттам да бъде сменен. Лично за мен варианта със свалянето на капака е по-удобен. Като време не мисля, че има някаква съществена разлика. Дали ще се забавиме с няколко секунди повече или минута, докато развием съответните винтове, които го държат. Определено е доста неудобно да се снима с едната ръка и да се работи с другата. Обмислям закупуването на някаква камера, която ще ми помогне с заснемането на видеоклиповете, за да може съдържанието да бъде по-приятно за гледане. Така, трябва да подхвана леко, за да мога да стегна винтовете. Останаха ни още два. Още веднъж, като цяло циркуляра е в доста добро състояние. Циркуляра е произведен в Англия за френския пазар. Съответно и щепселът е европейски тип. Няма нужда от преходи. В комбинация с циркуляра приходих и една шина на 1,50 м. И мисля, че от към качество за парите, които давате, Makita са един от по-добрите варианти в сравнение с бюджетните циркуляри на пазара. Мнения от познати колеги
дърводелци и мебелисти, конкретно за съперника на Makita в този клас инструменти. Най-често ползвания Festool, пак с водещата шина, дали ще е версията на кабел или на батерия, също са много добри, много качествени. Ако човек може да си позволи нов, напълно оправдана покупка. Какво ме разколеба да не взема Festool втора ръка? Първо беше разликата в цената на направляващите шини. Второ беше това, че от всеки, който е пращал някога Festool за ремонт, мненията са, че дори да го вземеш на добра цена, ремонта на Festool ти излиза някъде минимум 300-400 лева. Така че единствено нов е оправдана покупка. Говорейки за направляващите релси, за шините, те са абсолютно съвместими. Makita върви на релсата на Festool, Festool върви на релсата на Makita, както още някои марки. Аз реално апгрейднах с тази Makita от черния перформанс циркулярна Parkside, който също е с водеща шина. Те са две шини по 70 см, които се сглобяват на батерия. Реално за по-лека работа и като обем, и като дебелина, и като материал, да, върши работа дори с 4 амперовата батерия, но при по-сериозен материал, нали, като масива, вече дървото и по-дебело, определено вижда зор. 4 ампера правят някъде 15 на сряза и вече батерията почва да прегрява и умира, дори с нов хубав диск. Така че реших вместо да взимам и по-голяма 8 или 12 ампер часова батерия за Parkside, да се разделя с него и да приходя нещо, което е доказано във времето. Доста така доказан модел, добър работен кон и добро допълнение във всяка една работилница. Така, сложихме диска, ето го още веднъж стария, сега него ще си го прибереме в опаковката от Фройда и съответно като дойде време за заточване ще го занеса с тази опаковка, пак за да бъде по-удобно. Ще го сложим, мисля, че беше отгоре над самия картон. Штракаме си кутията и дискът е прибран. Фройд. Цена-качество е едно от доста добрите решения на пазара. На настолния циркуляр от другата страна съм с диск на CMT, който също е доста добър спрямо пак цена-качество. Така че това е от мен за сега. Като дойде време за първите срезове, ще покажа как се справя машинката и с новия диск. Благодаря ви и довиждане!